Записах. Окей. Трябва да се стигнеш. Брани. Добре. Сложи се камерата. Това да даде. Готова ли си? Трети кил. Да. Хайде. Да ги разбием. Мале, ти може и да станеш добре. Мен ме разби случайно, но съм окей. Уф, трябва да го направим. Така си. Да, извинявам се, че ми е много хубаво апгрейдното в синьо. Ох, кой ще ме такова мене, бе? Просто трябва ме изгуби скоро. Мен как ме елиминира? Ще стигна с това. Ти трябва да ги убиеш, знам, че си про. Да, читват. Те са читери, разбира се. Това беше ясно. Yes. Сега че остана другия. Елиминирай го така с снайпер с фейдията. Хоп. О, мале, взел се сайфа, супер си. Ще убиеш фек, нямаш ли нещо към метките? Yes! Ани, това е на запис. Трябва да се стегнем. Да, знам. И аз снимам. 23. И ти малко трябва да ги пишем. Да, знам, аз снимам честно. Стара се. Знам малко техники, така ще се стара да ги спомня. Ани ще напазим. Оп. Ани ще напазим. Какво да, бе? Точно спрява. Мен ме прави вече. Да, бе, аз знам, че ще се спре. Ти играеш вече супер много време за тази игра, докато аз играя от малко време, така че не съм чак толкова добре. Yes! Това е на запис. Ани, чудесно си. Да, много добре, много. Мисля си, аз не съм и ги убил с снайпер. Това е играта. Да. Ани? Ани, да. Он е фек. Супер фек. Не успях да убия малко от един от това, който так му се отгледаш. Да, ема, не ме ли виждаш? Не знам, докато се убивам най-спокойно, завинах по някакъв начин се. Ти как се игри на оръжията ли лави? Мале, трябва. Трябва да се стегнем топът на виж ги. На кои левели са само? Как? Докато гледам да го бия и какво цели направо няма представи. Yes. Сега стане, че нулба на тима има. Да имах снайпера, ще е да е добре. Да си няма. Имаш шорт. Да. Как не може? Аз го убих! Как не го убих? Аз толкова демидж му дадох. Еми, умря нашия. Да.
Капи Сантос. Робеком. Хоп. Айде! Айде! Последен матч. Тук начин по-дълго да играеш, защото тогава и така се играе. Но не. Виждате, че се крием. Ами, не го бияхте си. Човек още жива за радост. Аз ще умра. Човек най-скоро време ще умра. Сигурно ще победим честно, защото те са точка под нас. Те са точка под нас, така че даже. То си читър. Читър, ама аз го убия. Аз съм зле в тази игра и ти го виждаш много добре. Не знаеш къде е този? Къде? Мисля, че там са кри. Ето го. Видяхме го. Yes. Как ще го убия? Еми не мога, той Отиди навътре, отиди на там. Yes. Получи се от тук. Чай да свършим. Чай. Yes, ние печелим.